за мен са главно от имиджова гледна точка, когато хората задават своите въпроси и аз, когато имам време, обикновено вечер, успявам да прегледам, да отговоря на който мога, ако колегите от CPG не са отговорили. Другите колеги брокери, съответно се включвам и аз. Важно е за нашия бизнес по този начин. Буквално казано си правиме реклама. Това са за нас ползите, имиджи, рекламата и съответно се надяваме, че когато отговорим добре и сме полезни на хората, те биха ни препоръчали на свои познати и дори биха се възползвали последствия от нашите услуги. Това е за нас с ползата. Ползата за тях е най-голяма, защото те получават информацията напълно безплатно. Разбира се, тази информация може да се получи ровейки в Google или в интернет, но там хората, които биха дали отговорите, не знаете кои са. Така да се каже, форумни герои много в интернет, но кой може да застане зад името си и да отговори на тези въпроси, това е друг въпрос, т.е. да застане съответно и да ги реализира, когато е необходимо.